В малката горичка, пълна с сочни треви и цветя, живееше заек на име Кикус. Кикус беше много сладък, с пухкава бяла козина и големи, светещи очи. Но имаше един проблем – Кикус не обичаше да помага на родителите си. Всеки ден мама и татко му се обръщаха за помощ със събирането на моркови, почистването на нората или гледането на градината, но Кикус винаги се извърташе, казвайки, че е зает с игра или почивка. Един ден, когато Кикус се безгрижно разхождаше из гората, се оказа в непозната част. Всичко около него изглеждаше различно, дърветата бяха по-високи, а пътеките по-извити. Кикус не знаеше как да се върне у дома. Опита се да намери пътя, но с всеки стъпка се губеше все повече. Разбра, че е в сериозни бъдки. Изведнъж видя една сърна на име Слънчица, която спокойно скърца трева. Кикус се приближи до нея и я попита. Извинявай, можеш ли да ми помогнеш? Загубих се и не знам как да се върна у дома. Слънчица го погледна любезно, но отговори. Разбира се, мога да ти помогна, но забелязах, че никога не помагаш на другите. Виждала съм как твоите родители те молят за помощ, а ти винаги отказваш. Разбираш ли сега колко важно е да помагаш? Кикус поникна със срам в очите. Знаеше, че Слънчица е права. Усети, че трябва да направи нещо за промяна в поведението си. Да, разбрах. Извинявам се за поведението си досега. Обещавам, че ако ми помогнеш, винаги ще съм готов да помагам на другите, каза с решителност. Слънчица се усмихна и кимна. Добре, Кикуси. Ще ти помогна да се върнеш у дома, а ти си спази обещанието. Заедно тръгнаха по пътя. Слънчица познаваше гората като собствен джоб, така че бързо и безпроблемно намериха пътя към нората на Кикус. Когато стигнаха, Кикус благодари сърдечно и веднага отиде при родителите си. Мамо, татко, съжалявам, че никога не ви помагах. От днес обещавам, че ще се старая да помагам колкото мога, каза със сълзи в очите. Родителите бяха изненадани, но много щастливи. Това е страхотно, Кикуси. Горди сме с теб, каза мама, прегръщайки го крепко. От този ден Кикус стана истински помощник. Помагаше на родителите си в градината, почиства нората и събираше моркови. Благодарение на това семейството имаше повече време за общи игри и разходки. Кикус разбра, че да помагаш на другите не само прави живота по-лесен, но също така носи радост и удовлетворение. Чувстваше се добре, знаейки, че е полезен и че може да разчита на другите, както те могат да разчитат на него. Скоро цялото горско общество забеляза промяната в Кикуси. Стана любимец на всички, защото винаги беше готов да подаде помощна ръка. И когато другите имаха нужда от помощ, Кикус винаги беше първият, който протягаше помощната си ръка. Така Кикус живееше щастливо, знаейки, че да помагаш на другите е едно от най-хубавите неща, които можеш да правиш. И всички в гората знаеха, че Кикуси е заекът на